Еми, какво да ви кажа? Купих си джет. Джет си купих. Аре, мишка. Гледай как върви. Некой карал ли е джет, бе? Еми нещо не мога му свикна на гъста още. Баче набира. Набира. Луте. Гледай. Много ми е як джета. И назад мога го карам. Гледай. Гледай какво го правя. Много е мощен човек. Това е Ямаха някаква. Гледай. Мощна е. Кефи ме.